Hajde, bote! Hajde. Onda nema cijela prešizma ću da je. A bi li mi treba da je? Ima ne smo tri poti. Ode! Ukraza! Ube, tri, pote! Hajde, bote! O, Toni, najka napadatel! Не двамата! Браво! Тук са бри сице, сице! Иване! Сице, Зари! Иване, говорете си с Тони! Там Ради да не му е дал, е това е! Алекс, там с човек! Тони! Айде, дай, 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 Ради, дай, Ради! Айде, дай, Зари, снимаше, ето я! Долу свали топката! Добре, Жан!
Ради, ради! Долу са ли там? Долу. Алекс, човек имаш там, Алекс. Браво, Иване!
Ей, Зари, да гърба имаш човек! Братен пък ще бе! Напред по тъжа! Давай! Весело, взимател! Тони! Към него, към него! Рита ли топката към него веднага! Иване, напред към него! Не се... Браво, айде! Айде! Ради! Криш Петров, криши, криши! Ради! Айде! Само е два мочи в тиме, момче, бе! Тони, един напред да иде до влече, Тони! Човек, Тони! Ради! Ръцете страни! Браво! Жене! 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 Ти решаваш! Може и дълга!
далече чак, Алек. Тръгвай, Тони! Тони, тръгни! Айде, бе, Жан, какво това вълняваме? Айде, айде, айде! Браво! Шимата от това! Айде, айде, айде! Тони! Тръгваме с дълго, че рано! Алек, с най-високия! Алек! Алек! Алек, с трети номер! Алек! Яла точка! Браво, Ванка! Браво, Ванка! Браво, Ванка!
двама сте. Дай там, дай! Дай! Алек, защи да Алек! Викат по съдята, лед по децата! Лъжи го, бе! Добре, бъде, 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 бъде! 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 Абе, излез се още напред! Браво! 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 Ай, момчета, айде! Алекс, много лежи ли там? Алекс, ти си там! Ай, дивно, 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 ай, дивно,
Ето готове. Идва! Добре! Дале, как ги поемат? Добре, центрирай се до! Отлично! Браво, бе! Браво! Йоване, Йоване и Дари, ала тук. Ради! Дайте място. Алекс, поправи! Алекс! Алекс! Алекс!
Ей, стани, Мирия, не така, бе!
Дай, зади, зади, трябва първи път, на първи път, да се ги лъжи толкова, че измолиш. Ще измолиш. Давай, давай. Хама. Тъча силно, силно, силно. Да го прехвърлиш. Силно. А, добро. Айде, Алекс, стъпи да, стъпи да. Трапай. Как сега? Яна! Стой сега! Стой сега! Слушай стоя! Айде, да прави. На гърбон. А, прави, взели хоро, взели хоро. Дай, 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 Събери към него, бе, Наско, бей от тези към него. Браво, Иван. Тръгни фук. Тръгни, тръгни. Иван, обръщай. Давай, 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 лъжи го. Дай на Тони. Айде, Джига. Айде, Джига. Браво, бе, бе. Джигата, бе, ще ескина мрежите. Айде, Иван, ще ескина мрежите. Айде, дай, натисни! Айде, Мартина, натисни! Дай, дай, Вале! Дай, Джига! До край! Дай, Джига! Да не мириш мъжки стопи, бе! Айде, Джига, твоя! Дай, бе! Иваш! Ето, бе, бе! Браво, бе! Тони, влезди, бе! Перфектно! Вали, бе! Иване, не му отстъпвате, само напред. Натискай! На кой бе? На кой бе? Пак е преди му! Абе, Жан! Абе, кой се бори по тъча, бе? На Борис! Не, и това, и това се бил глава в земята. Това тук, Жан! Това не бей отляво. А, това трябваше да влезе. Колко ли избежда? Значи беше да влезе, да влезе, да три го обръща. Аор беше легнал, майка му да е. Как е сяра? Много добре отиграха. Какво става? Не знам. А, не, повече сутка. 35 часа, не знам колко часа. Мартина, още напред. Добре, Ване, отварай! Айде! Хайде, Симаш! Димаш! Абе, стани ми да плезни, бе! Превара да ви бърже! Иване, отвори му! Отвори му! Дай, тръгни са! Тръгни му! Само момента баца тръжки, там лева да се върши. Бъкни! Айде, затворете ги сега! Не отстъпвай, не отстъпвай! Не мога протича. Попка, глед само диагонал. Ради, искай топката, ради! Айде, Иване! Там, къде? Той е само е. Само да запази.
Смяна, смяна! Ради! Хайде имаш още малко! Мартин, не подай! Стани, взимаш ли тази топка! Наш фаул! Криси, биеш, Криси! Напред, напред, напред! Напред! Изгледай засадата! Гледай засадата сам! Засадата гледай! Остани тук, остани тук, остани тук. Хайде да вие ме бързо, дали ще изпълним фаулът, дали ще ги фармим на контрата. Чакай то още! Пази го от вътрешната страна да не влезе, бе. Тук нека да си прави какво иска.
Иване, отвори, Иване! Към Алекс и Вайо! Към Алекс и Вайо! Браво, Гого! Браво! Айде! Браво, бе, момчеве! Там, там, бе! Нищо, нищо, нищо! Бигбенда, бигбенда!